Отново сме на вилата при Савата. Каравелово. Поровдол. Какво става? Мръвките ги няма. Е, това е бандата. Бандата на Поровдол. Тук е баровата на трапера. Най-големия трапер. Да. Здравейте, хайло. Че и баница ще пикат. Вие забравихте баницата, бе? Къде е майстор готвача? Майстор готвача го оставих там да твари бали. Да, обаче е дошъл с мотория синът, моли? Да. Значи, чуса, горският. Той горски ли? Да, той каза, че ще дори. Thank you.